Това са късните новини. Добър вечер. Пирогов пуска утре зелен коридор за вакцинация с AstraZeneca. Между 9 сутринта до 17 следобед ще работят 4 пункта без предварително записване. Имунизациите ще са достъпни за всички, без значение дали попадат в действащите фази от националния вакцинационен план. Зелен коридор за AstraZeneca ще има утре и в болница Царица Йоана и Сул от 8.30 сутринта до 16.30. Започваме с един от акцентите по темата коронавирус днес. Смъртен случай на 23-годишен гръцки студент в Пирогов от преди месец привлече общественото внимание и постави въпроса вакциниран ли е бил студентът дни преди да почине и ако е бил вакциниран, къде се е случило. За сега името му не е обявено, нито някой от българските власти има връзка с семейството на починалото момче. Агенция Медицински надзор проверява случая. Няма данни гръцкият студент по медицина, за когото се твърди, че е починал след вакциниране, да се е имунизирал у нас. Това заяви в Силистра здравният министър професор Костадин Ангелов. Това, което знаем, че има проблем с този студент от травма на главата от падане в къщи. Ще изчакаме да завърши цялата проверка. По първоначални данни в системата за записване за поставена ваксина срещу COVID-19 в страната, неговото име и неговото ЕГН временно, което е той в нашата страна, не съществува в системата, което показва, че в България на него не му е поставена ваксина. Но пак казвам, това са първоначалните данни от разговор, който проведох сутринта с директора на Пирогов. Министър Ангелов обобщи и информацията за състоянието на здравната система в Силистренско. Там в болницата изграждат ново COVID-отделение от фургони с 48 легла. В града ще дойдат и 9 лекари от Варна и Шумен, които да помагат на колегите си тук. Сега почти всички 109 легла за пациенти с коронавирус са заети и почти всички пациенти са с двустранна пневмония. Според здравния министър, хората търсят медицинска помощ много късно и това води до сериозно увреждане на белите дробове. Почти всички са с двустранни пневмонии при сегашната трета вълна, за разлика от втората. И нещо, което се наблюдава последните дни, много бързо протичане на клиничната картина. В Добрич министър Ангелов коментира и проблема, свързан с признаването на антигенните тестове за отпускане на COVID-пътеки в болниците. Той обясни, че вече са проведени разговори с Българския лекарски съюз и с Здравната каса и е решено, че ще бъде подписано допълнително споразумение с болниците, което да регламентира това. Кога вирусът ще бъде преборен у нас? Прогноза на академик Богдан Петрунов. Според него, трябва да се вакцинират 2 милиона души до средата на следващата година. Или това са онези 70%, за които говорим още от самото начало. Пред Георги Любенов академикът обясни, че имунитетът от ваксините е по-широк и по-силен от естествения след преболедуване и според данните до сега трае поне 10-12 месеца. Имунитета, който създава ваксината, е значително по-качествен от този, който създава заболяването. Тъй като с ваксината ние стимулираме всичките възможни механизми на човешкия организъм по отношение на имунитета. И на вродения имунитет, и придобития имунитет. Така че в никакъв случай не трябва да се смята, че без ваксина ние ще можем да победим тази пандемия. Нови искри между София и Скопие. Поводът – българин с дарение от 920 книги за Българския културно-информационен център в югозападната ни съседка не беше допуснат да премине границата от македонските власти и беше върнат. Българската реакция – по разпореждане на външния ни министър Екатерина Захариева, консул от посолството ни се опита да убеди властите да пропуснат дарението, но в крайна сметка безуспешно. По-добросъседски Виктор Стоянов решава да дари 920 книги с български народни песни на братя Миладинови на културния ни център в Скопие. Ние същата книга искаме да я внесем до хората, защото интереса към български книги в Македония е огромен, в Северна Македония. Граничните власти на Скопие обаче спират Виктор. Първо разпореждат книгите да минат митническа проверка, а в последствие настояват Виктор да вземе разрешение от външното и културното министерство в Скопие. Всички разпореждания са устни. Оказа се лъжа.
Няма. Всичко беше устно. Значи 6 часа ние стоим на границата и чакаме. Идват при нас различни митничари и полицаи от Република Северна Македония и ни подлъгват. След малко ще се разберем, договорено е и прочие волеизявления. От културния ни център в Скопие заявиха, че нямат договор за дарение с Виктор. Спирането на книги на границата обаче, споделят, е спомен от една друга епоха. Договор между мен и господин Стоянов писмен няма сключен. Такива дарения не е имало на книги, но по принцип, когато примерно състави минават или нещо, винаги има едно писмо, което е съпровождащо, примерно за инструменти или за нещо такова. За да изясни случая, на границата пристига консулът от Скопие по разпореждане на външния министър Екатерина Захариева. Но часове по-късно Виктор не беше допуснат. Разказва, че с приятели редовно изпращат книги по почтата в Скопие. Ние сме стигнали до там, че отделни лица, граждани, които пътуват до Република Северна Македония, да внасят по 2, по 5, по 10 книги в колите си. Кажете ми вие, държава, кандидат, членка за Европейския съюз, до там ли трябва да се стига, че ние като партизани да внасяме книги по колите си? Преди Виктор да отпътува с книгите обратно от Гюешево към София, външното ни министерство извика временно управляващия посолството на Република Северна Македония у нас, за да даде обяснение по случая. Също и да обясни стои ли съседката ни зад клеветническата кампания срещу нас под авторството на така наречения Международен институт за близкоисточни и балкански изследвания, базиран в Словения. Десетки хора са убити от силите на реда в Мианмар по време на един от най-кървавите дни на протести срещу военния преврат на 1 февруари. Съобщава се за повече от 90 убити. Сред тях има и деца. Насилието помрачи деня, в който въоръжените сили отбелязаха с парад своя празник. Местен жител разказва пред Reuters, че армията ги избива цивилни като пилета по домовете им. Много хора излязоха на улицата в редица градове и пренебрегнаха предупреждението, съобщено по държавната телевизия, че може да бъдат застреляни в главата и в гърба. Европейския съюз, Великобритания и Съединените щати осъдиха погрома над демонстрантите. С днешния ден броят на убитите от преврата на сам надвиши 400 души. Темата, която целият свят следи. След 5 дни заседналия в Суетския канал контейнеровоз помръдна. По време на прилива и с помощта на 14 влекача, кърмата и носът на огромния плавателен съд са се раздвижили, но не може да се прогнозира кога той ще успее да отплава. Има надежди, че ще се избегне разтоварването на контейнерите. Силният вятър не е единствената причина, поради която във вторник огромният кораб заседна на южния вход на канала, казаха от администрацията на канала. Когато всичко приключи, инцидентът ще бъде разследван. От двете страни на плавателната артерия вече са наредени повече от 300 кораба, а някои вече заобикалят Африка. Загубите за световната търговия се оценяват на почти 10 милиарда долара на ден. И към един неочакван ефект от коронавирусната пандемия по света. Бум на кражбите на елитни вина във Франция. При мащабна полицейска акция в департамента Жиронд бяха конфискувани 1000 бутилки на стойност около 320 000 евро. И това е пореден случай. Разследващите твърдят, че всичко е заради пандемията. Защо? Вижте. Югозападна Франция. Разследването отважда полицаите до апартамент в Болияк. Оказва се, че там са укрити 1000 бутилки от скъпи френски вина. Задържани и разпитани са 13 души. Идентифицираме организирана престъпна мрежа, покровителствана от китайската общност. Откраднатите бутилки е трябвало да бъдат продадени на азиатски ресторанти, магазини за вино или да бъдат изнесени в чужбина. Скъпите френски вина отдавна са страст на кръците. През 2014 година отново имаше бум на кражбите във Франция и следите отново водеха към азиатски банди. Тогава се наложи винопроизводителите да усилят охраната, да монтират в избите детектори за движение или да съхраняват бутилките в бункери. Оказва се обаче, че пандемията е засилила интереса на кръците към френските вина. През последните месеци престъпниците са станали по-изобретателни и по-дръзки. В началото на годината в района на Лион кръци проникнали в 5-звезден хотел и откраднали вина за 350 000 евро. Последвало скоростно преследване по магистралата. Управителят на хотела се опитал да настигне кръците. След това към него се присъединили полицаи. За да се отърват от преследвачите, кръците хвърлили скъпата плячка на магистралата. Миналата пролет и през лятото също има регистрирани кражби. Мишените на кръците са разнообразни – от изби до магазини.
Спорт. Националният ни ансамбъл по художествена гимнастика завоюва златото в многобоя от Световната купа в Арена Армеец. Боряна Калейн спечели сребърното отличие в индивидуалната надпревара, а Катрин Тасева остана пета. Цветелина Абрашева видя всичко. И днес, както и вчера, българският ансамбъл нямаше конкуренция. Момичетата на Весела Димитрова показаха новото си съчетание с обръчи и бухалки по музика от балета «Спартак». За това, което направиха на квадрата, те получиха оценка 40,200. И разбира се, с вчерашната им рекордна оценка от 44,150, безапелационно спечелиха първата позиция в многобоя. Утре ще видим ансамбъла и на отделните уреди. Наистина сме много щастливи и благодарни на всички хора, които ни подкрепят, макар и от екраните. И сме много щастливи, че стартираме именно от София. Не сме имали никакви очаквания. Радваме се, че успяхме да си покажем и двете съчетания. Надяваме се да се харесали на всички и, както Стефи каза, наистина благодарим на огромния интерес към нас. Мисля, че имаме още много какво да работим и ако изиграем нещата чисто, ще вземем още по-високи оценки. Като за първи път, така ни се стори. Доста дълго време почивахме, принудително естествено. Момичетата бяха много развълнувани и наистина това им беше като бойното кръщене наново. Боряна Калейн спечели сребърния медал в индивидуалната надпревара в многобоя. До вчера знаете, че тя делеше първата позиция със състезателката на Израел Линоя Шрам. Днес получи най-висок резултат и при изпълнението си на лента, но грешка на бухалки и коства първата позиция. Боряна все пак си осигури 4 финала на отделните уреди. Катрин Тасева се класира на петата позиция в многобоя. Нея ще видим в 2 от уредите утре. Имаше естествено напрежение, тъй като е много различно да играеш на родна земя, но мисля, че се справих по най-добрия начин за този етап. А след всяко едно съчетание се чувствах все по-уверена и по-уверена. В интерес на истината не показах на изцяло потенциала си и това, което съм работила. Смятам, че съм много далеч от истината. Това беше по-важното днес. На финала, напомням, тази нощ в 3 часа сутринта сменяме зимното с лятното часово време. Това означава, че местим стрелките на часовниците с 1 час напред. И въпреки, че вече е късно да си легнете по-рано, спокойна нощ!